Здравейте всички, аз съм Кракс и се намирам, както виждате, на кръстовището на Тодор Каблешков и Луи Айер, където смятам да ви разходя по това, което в момента се случва по пробива Тодор Каблешков. Вече снимах отгоре, така че останете до края на видеото, със сигурност ще има кадри от въздуха, там едни 15 минути полет направих от тук до края и обратно, така че има какво да се види. И докато чакам да ми светне зеленото, ще ви покажа и как изглежда вече готовия участък. Малко е контражури, за което се извинявам, но такъв е момента от деня. Две платна по 3 ленти, бус лента и две активни ленти по 3 метра всяка, велолента 1,5 метра и мисля, че 5 метра широк тротуар. Това е габарита, който се търси от тук чак до в момента Симеоновско шосе, а някой ден и отвъд, поне до Шипченски проход. Ще видим дали това ще се случи. По средата виждате, че е оставено място, там някой ден евентуално ще бъде проектиран трамвай и ще върви така, че да има релсов транспорт и тук, който да свързва всичките южни квартали, тази наистина липсваща в момента свръзка. Какво виждаме тук? Вече с поглед към булевард Тодор Каблешков в новия участък. Сложени са ограничители, за да се покаже, че е спряно движението на там, но все пак е оставена възможност хората да влизат в квартала, тъй като Луи Айер е доста малка уличка и с недостатъчен капацитет и съответно има няколко отбивки навътре към квартала, най-вече улица Тодор Джебаров. Тъй като ми беше направена забележка миналия път, че пресякахме червено, ето този път специално чакахме зеленото. Някой да не каже нещо, но искам да обърна внимание на ето тези огромни купчини струпан бетон тук, тъй като ми се струва, че не е окей върху велолентата да бъдат струпани такива маси. Не знам дали тя е размерена да ги носи и ако е деформирана, дали съответно в последствие ще поправят асфалта, тъй като това е направено от трейс, на които тук им свършваше лота, тяхната част приключваше тук, с малко разширение зад улица Луи Айер. И изпълнител на тази част вече е фирма GP Group. Виждате, започнато е да се оформят платната вече, поне тук. Отгоре се вижда доста по-добре, между другото. И продължава работа и под подземните комуникации. Отсреща целият тротуар вече е нареден. И предстои в някакъв момент асфалтирането на велолентата. Участъкът е, мисля, че е километри 300 или нещо близо до това. Изпълнението трябва да се случи в рамките на тази година, но най-вероятно няма да се случи поради забавяне на отчуждителните процедури от страна на Столична община, които още не са готови с придобиването на всички имоти. Но за това ще ви разкажа малко по-нататък. Виждате, отляво все още върви изграждането под северното платно на подземните комуникации, като южното е в доста по-напреднал етап на развитие. Виждаме електричество, виждаме пожарни хидранти, виждаме ВИК, виждаме изграждане на основна канализация. Казал съм ви тук отдолу, че има основен колектор, който е част от градските рингове, на които се намираме в момента. Мисля, че тук се брои ляв перловски колектор или нещо такова. И ето я затворената улица Тодор Джебаров. Тя е важна тук за квартала, но в момента виждате, че е плътно затворена, но в някакъв момент, най-вероятно, ето тук е предвидено да има пробив към нея и изправяне. Виждаме и в съседните парцели и маркировка, която навява, че тук ще се извършват строителни дейности и ще се изгради това изправяне на Тодор Джебаров, тъй като в момента видяхте, че е потъгъл, тя ще се изправи тук и тези колчета маркират къде ще бъде новия габарит. Ето тук има малко странно решение. Има понижение на тротуара, на бордюра и ето този
допълнителен бордюр поставен тук, не знаем с каква точно цел. Вероятно, просто имало известно разминаване, тъй като Тодор Джибаров беше добавена в последствие. И това ще бъде естествено коригирано с изграждането на малкия пробив тук в дясно от мен. И стигаме до Младежки проход, която вече няколко пъти, за тези от вас, които са абонирани за моя канал, знаят, че е продължението на Петко Тодоров и трябва да стига на юг до околовръстния път, където да се включва в северния локал. Няма да има пътен възел с нея и да има така допълнително слизане от околовръстното, но ще има така излъз от южните квартали, но това естествено е далечна перспектива в момента. Просто съществува в идеите на общия устройствен план на София. Но виждате, че тук ще е голямо светофарно регулирано кръстовище, 4-клонно, и ще е основна входна изходна точка на Манастирски ливади изток. Само ще ви покажа, ето там в далечината е информационната табела, която търсих миналия път. Нямаше как да видя тогава, че е тук, но преди малко я намерих, когато летях, така че най-вероятно ще я вградя в частта с полета, за да видите информацията от нея. И както ви казах, тя не е много актуална вече заради забавянето от страна на Столична община, така че то е просто за сведение. И тук, виждате, все още не са готови с тротуарите, доста по-назад. И използват основно за съхранение, но виждаме и постаментите за управлението на светофарната уредба. Естествено, както ви казах, тук ще бъде светофарно регулирано кръстовище с пресичане. Виждате местата, които са заделени за това. Островчето, което е отделено. Някой ден, може би, ще има и трамвайна спирка тук. Най-вероятно. Продължаваме към следващия по-интересен обект. Една от двете причини за забавяне е тук. Казах ви вече за закъснелите отчуждения, но имаше и забавяне в издаването на разрешителното за изграждане на двойния колектор, който който се изгражда тук. Ето това е неговия профил. Това е на Боянска бара. Тук се сливат две реки, Дървешка река, whatever, и Боянска бара. Виждате, в момента се изгражда колектора на Боянска бара, като това, което виждаме тук най-отпред, е фугата, която е между отделните сегменти, и съответно имаме и хидроизолацията, която се вгражда. Нататък има вече в етап на изграждане вървят стените. Ето това е самата Боянска бара, която идва през Манастирски ливади, извира горе при киноцентъра и при ботаническата градина. Ето там, в далечината, както казва приказката, близката далечина, идва Дървешката река, с която се сливат и образуват Перловската река. Една от по-големите столични реки. Така ще ви покажа още малко тук. Съоръжението е доста голямо, както виждате. То трябва да носи масата не само на автомобилите, а някой ден и на трамваите, които ще минават тук отгоре. И преди някой да е казал нещо, не, аз не смятам, че тук трябва да се изгради метро. За мен тук трябва да се изгради точно трамвай, защото трамваят може да изпълнява целите много по-добре, отколкото може метрото, тъй като изискванията за отстояние между спирки на метрото са много по-високи от тези за трамвай и съответно при толкова много пресичания на улици тук е неподходящо да има метро, просто защото то не може да спира навсякъде, където е необходимо да се спре. Така. Един поглед обратно към колекторчето. И надолу вече добре познатият профил на каменния зид на Перловската река, която от тук през Южния парк стига до НДК, където в нея се влива
и Боянската река, която идва през улица Кюстендил и вече слизат надолу към булевард Влади Христо Георгиеви. Ето ги двете рекички как се сливат тук. В момента няма кой знае какъв дебит, но онзи ден, когато валеше, определено така, водата беше повече. Един бърз поглед назад. И продължаваме към булевард Черни връх. Виждате тук вече са вдигнати стълбовете на уличното осветление. Те бяха вдигнати и миналия път, но забравих да ви кажа в частта, в която вече минахме. Отдолу естествено има изцяло ново изградено инфраструктура за улично осветление, за електричество, тъй като тук минаваше и далекопровод. Със сигурност има някъде и малко по-високо волтажен проводник. Виждате вече завършения тротуар и оставените места за дървета. Тротуарът е доста широк, доста приятен за преминаване. Хората питат защо трябва да е толкова широк този тротуар, защото имайте предвид, това е Рингов булевард. Тук се очаква натоварването да е много голямо. И все пак при необходимост трябва да има и широки пешеходни пространства в града. Не може всички тротуари да са по 1 метър, тъй като тук ще спира и градски транспорт, и във времето тук ще се застроят някои по-големи сгради със сигурност. Опътняването на съседните терени върви с значителни темпове. Ще видите в кадрите отгоре. И съответно трябва да има как от време на време и пешеходците как да се изнасят. Видяхте и пожарния хидрант. Осветлението е в избрания за цяла София цвят. И съответно, естествено е в енергийно ефективно с LED лампи отгоре. Вече ви казах, две платна, по 3 ленти, по 3 метра всяко, с една бус лента и две активни ленти. В посока. В рамките на кръстовището вече видяхме в другите участъци, че се предвижда бус лентата да изтегля малко назад и да се комбинира с лента за десен завой, като направо може да продължават само автобусите, а надясно са завиващите автомобили. Стигаме до следващото голямо кръстовище, Никола Пушкин Чолака. Тук също ще има светофарно регулиране, ще има спирка на градския транспорт. Чакаме все още да инсталират светофарната уредба, но виждате пониженият тротуар. Така може да видите профила на бордюрите, как се спуска. И тук вече, за разлика от последния път, в който бях, вече изградените тротуари и смъкнатия надолу бордюр. По стандарт на такъв голям тротуар има и тактилна ивица. Тя е за хора с увредено зрение, които да виждат евентуално по-яркия цвят и граповия профил на плочките, който да ги води, когато са с помощни средства. Може би виждате тук нагънатия тротуар. Това не е грешка, това е вход към гаражите на къщите, които са си тук с право на достъп до имотите.
Има още стоварени павенца, които да продължат реденето тук на тротуара. И тук сме вече в частта, в която тротуарите още не са изградени, но са очевидно в процес. Има напредък. Виждате и хидранта пред мен. Тази интересна откосна стена, аз очаквах тук да има малко повече укрепване, но в крайна сметка остана с геомембрана отдолу и с профил, който да държи пръста. Не знам дали виждате. Тук има отдолу специален профил от мек материал, мисля, че е някаква форма на ПВЦ, в която е насипана тази почвена смес, за да може тук с растителност да се укрепи този скат, за да не се свлича надолу. Дали ще стане, не мога да ви кажа, но все пак алтернативата е тези къщи тук отгоре да бъдат в опасност да се сринат върху пътя, което би било странно и страшно. Тук може би малко повече се вижда профилът. А можете да видите каква е идеята. Това задържа почвата и позволява на водата все пак да се стича, а отдолу, ако не се вижда, има геотекстил, който да поддържа естествения почвен слой, който си е отдолу под мембраната. Ето така. Тук има съвсем нагледен пример. Подобни технологии се използват понякога и за укрепване на скатове на магистрали, където също може да сте ги виждали. И стигаме до проблематичната точка. Ето този шоурум тук, който все още Столична община не може да отчужди. Върват делата, но още общината не е придобила имота, за да може да продължи строителството. И той така или иначе бави в момента изграждането на булеварда. Те са два имота един от друг. Този шоурум и до него има една автомивка, която също продължава да е в експлоатация, което показва, че ще работят до последния възможен момент и като Столична община придобие имотите и прехвърли собствеността. Както виждате, има струпана техника, даже са на две депа, тук и на Младежки проход. Така че техника има, сигурно и хора има, желание вероятно също има, обаче възможност в момента за довършване на булеварда все още няма. Чакаме благоприятното развитие на нещата. И преминаваме към следващия участък, който е в по-напреднал вече етап. Спрямо предходното ми посещение, виждате тук и тротуара вече е малко по-издигнат. Ще ви покажа. Разликата в денивелацията спрямо терена. Виждате, тук е издигната цяла стена, която върви по цялата дължина, колкото видях, на тротуара. Но бавно и постепенно и платното се вдига, след като вече бяха изградени отдолу. Най-вече канала, защото той е най-отдолу. Съм ви казвал и друг път, че си има иерархия в височината. Разбирате, най-отдолу канал, после са ВиК и топлофикация и нагоре са по-леките комуникации, електричество, газоснабдяване, телекомуникации и така нататък. Има и постаментите за осветлението. От другата страна все още не са толкова напреднали с тротуара. Тук очевидно малко повече им се случват нещата.
Ето е тази малко странна чупка тук в стената. Още малко разхвърляни строителни материали тук и там. Тук има и пожарен хидрант и водоснабдяване, които са разклонени към съседните имоти. Един поглед назад. От тук няма да мога да ви покажа, но има така една значителна денивелация в терените. Ще го видите и на видеокадрите от въздуха, ако останете до края на това видео. Там няма да ви говоря, там само ще има музичка. Ако искате, може да си пуснете нещо друго, аз не се сърдя. Музиката я пускам, когато е само музика, я пускам просто защото трябва да сложа нещо без фонова музика, просто не се получават хубаво видеята. И затова никой не се сърдя, когато просто си пуснете и си смените музиката или дори пуснете малко по-бързо. Не винаги, което ви показваме най-интересното. Но е това, което е на терен. Така, минаваме към последния интересен етап. Това е между улица Емилиан Станев, която между другото също ще бъде светофарно регулирана. Тук и Черни връх. Това, което ви казах по-рано за далекопровода, 110 кВт далекопровод ще бъде под земята. Той си е предвиден. Си минава. Като доскоро беше с въздушна кабелна мрежа. Сега вече го вкарват отдолу. Заедно с изграждането. Искам да ви покажа тук какъв огромен кран има. Ще се опитам да го направя ето така. Това е спирателен кран за целия квартал. Ако има авария, да може да се спре водоснабдяването секторно. И сега, защото миналия път ме обвиниха, аз пак показвам, че са струпани голямо количество инертни материали, има огради, които може да не са високи 2 метра с бодлива тел и течащ ток, но все пак идеята е да не се влиза тук. Но виждаме, че има желаящи да влязат в този участък, който си е строителен обект и съответно да се паркират тук. Сега ще ми кажеш някой, че това са работещите в мола и така нататък и така нататък и така нататък. Не е окей да се паркира в строителен обект. Говорете каквото искате, не е окей да се паркира в строителен обект и няма да си променя мнението за това. Все пак идеята е, че тук се строи нещо за всички и някои ще трябва да отстъпят, в случая всичките, които са спрели тук, защото това е южното платно на булевард Тодор Каблешков, под което очевидно, съдейки по ето тази траншея, трябва все пак да се случат и разни строителни дейности, като прокарването на ето тези комуникации, изграждането на тротуари и така нататък. Истината е, че не знам каква ще бъде съдбата на дръвчетата. За момента надеждата ми е да останат в разделителната ивица, поне до проектирането и стартирането на дейностите по трамвайното трасе. Сега какво ще стане? Ще видим. Пак казвам, аз се надявам да оцелея тези дръвчета за сега, но тъй като това са големи многогодишни дървета, те ще развият голяма коренова система и от друга страна е по-добре сега да бъдат извадени и пресадени, отколкото в последствие просто да мине резачката и да ги убие. Така че 50-50 по-добрият вариант за мен е да ги извадят и да ги засадят на друго място, отколкото да ги оставят тук, колкото и нали да е неприятно. Но ако могат да бъдат спасени и пресадени, по-добрият вариант, отколкото да играе резачката. Защото това са вече хубави и развити дървета и има как да бъдат
превърнати в една симпатична горичка. Някъде на подходящо защитено, подчертавам дълбоко защитено от застрояване място. Има техника, дори в България има техника. Те не са с големи стволове, така че има как да бъдат извадени и пресъдени, според мен, като не специалист, но ще видим. Новата линия, между другото, която пуснаха, 288, която върви по новоизградения участък на улица Филип Кутев, която днес няма да се разходим, само ще ви я покажа отдалече. Това е продължението на булевард Тодор Каблешков след булевард Чернивик, където се намирам в момента. Филип Кутев беше изградена от Главбулгарстрой, за разлика от Тодор Каблешков, който се строи от GP група, преди това и от Рейс в предишния участък. Тя е със същия габарит. Две платна, по 3 ленти, по 3 метра ширина всяка, с бус ленти и велоленти и големи тротуари и място за трамваите. Но няма да се задържам тук. Ще се върна, защото се сетих, че мога да ви покажа, така или че съм дошъл до тук, ремонта на улица Емилиан Станев. Тъй като това видео се гледа основно от Манастирски ливади и Кръстова вада, които са тук около мен. Все пак те са най-контактни с този нов булевард квартали и те проявяват особен интерес. И се възползвам, че така или иначе миналия път забравих да направя видео за Емилиан Станев, днес ще го направя. Един ремонт, който трябваше да е готов в края на миналата година, а все още е само на 4-ти, може би 5-ти етап от 8 етапа. Всеки етап е между две преки. Сега ще видите и за какво става дума. Ако не сте гледали предишното ми видео по темата, сега ще ви покажа за какъв мега ремонт говорим. С много големи кавички и тежък присмех. Но, междувременно, не забравяйте да се абонирате за канала, така докато отивам там. Натиснете камбанката, за да получавате известия, когато има нови видеа. Коментирайте отдолу това, което ви показвам и ви разказвам. За мен е важно да знам, че информацията е интересна за вас и ви е полезна. Естествено, после ще видите и QR кодовете за възможност за дарения, ако имате подобно желание, както и в линковете отдолу в описанието под видеото. Така, влизаме към улица Емилиан Станев, за да видим какво се случва по нея. Наскоро, последните дни ми попаднаха снимки. Тези от вас, които ме познават по-отдавна, знаят, че аз пишам изключително много в форума Skyscraper City, в който има тема както за третия градски ринг, на който се намираме в момента, така и за улиците. И е едно така прекрасно място за информация и добиване на представа къде какво се случва. И тъй като имам достатъчно форумци там, които да споделят всички новини, винаги сме в течение какво се случва. И затова знам, че тук са преминали на следващ етап в изграждането в ремонта на улица Емилиан Станев. Вече споменах, улицата е разделена на 8 етапа, като всеки етап се пада разстояние между две преки, но междувременно са се отворили някои други по-големи дупки, които трябва да бъдат адресирани от текущата поддръжка, тъй като тук сме все още извън участъка на ремонта. Той започва от следващата пряка. Истината е, че не знам имената на преките, затова не ми се сърдете, просто няма как вече да помня всички улици в София. Някога го можех, днес вече съм твърде стар, за да правим такива неща. А и улици станаха наистина много. Едно време, когато го можех, улиците бяха около 15-20% по-малко в София. Поне именуваните улици. Ето така, обект изграждане на улица Емилиан Станев в участъка от Тодор Каблешков до Борис Вълчев
Район Триадица, етап 1 включва съпътстваща техническа инфраструктура и газоснабдяване. Дата на откриване на строителната площадка 17, забележете, август миналата година и 149 дни време за изпълнение. 149 дни са 5 месеца. Значи, окей, излъгал съм ви, не е било в края на годината, февруари месец трябва да завърши. Но днес сме 7 юни и още не сме завършили. Строител, Пъстата група. Улица Бесарабия, 114 в София. Пред тях в момента се строи метрото. И така, между другото, кажете ми дали искате да направя видео за метрото, след като тази седмица имаше вече видеа от него. Но ми е важно да знам дали искате да ви разходя и там. Виждаме едно изключително качество на изпълнението на тротуарите. Виждате, че и тук още не е... Предполагам, че не е довършен последния слой. Асфалт или просто ще стане така. Чисто новия тротуар на места е нарязан. Между другото, нагоре има доста по-фрапантни места и тях ще ви ги покажа. Уличното платно вече е почнало да се цепи. Като изключим ли колко е неравно, защото дори с моето невъоръжено око и с доста захабените си обувки вече усещам неравностите и виждам така много грозния профил на пътя. Виждате, че тротуарите са... така ще го направим. Виждате само една част от понижението и оттам нататък всичките кривини не са свързани с понижението на тротуара, нито с профила на пътя. Просто грозна гледка. Нали, пъсата по принцип не са известни с качеството си, но в случая просто така застават зад името си. И тук вече явно приключва тази асфалтирана част и започваме в нещо, на което предстоите първо да се слага още асфалт. Отново качеството на тротуарите. Бордюрите са покъртващи. Така. Колкото, нали, аз по принцип не съм фен на GP Group, обаче това, което пъсата правят е престъпление. С парите на софиянци, на всичкото отгоре. И тук трябва всъщност да е скосен тротуара, да е понижено нивото. Нали, може да го сравните с понижението до сега и имайте предвид тук, че има все пак да се сложат още 2 пласта асфалт, но това няма да свали каквото беше там, т.е. всичко ще е криво. Всичко просто ще е криво. Това цялото нещо трябва да бъде върнато и да бъде направено от начало. Просто това е безобразие. Ето, този тротуар със сигурност няма какво повече да му се преправя. Виждате, нахвърлени допълнителни лопати асфалт и евентуално нещо валирано. Просто хващат ме без съвета. Аз обичам да ви разказвам хубави неща, обичам да показвам красиви неща. Обаче ремонти като той е направо... Това са момента, в които трябва да се попита: окей, този ремонт е започнат при Фандъкова. Този ремонт е финансиран, обещан и така нататък при Фандъкова. Ама къде е по-новата градска управа да дърпа ушите, да му се не види? Ако трябва дори да прекрати договора с цената на някакви неустойки. Все си мисля, че софиянци по-скоро ще приемат да се прекрати договор за некачествено изпълнение, като ето тази гнус тук, отколкото да търпят това. Всеки има някакво усещане за естетика. Ето, тук асфалтът е нарязан. Малко ще ви покажа любимата сцена на всички, които живеят тук в района и се е снимали доста пъти, може да се види в интернет, дори БНТ пуснаха снимките от тук, с нарязаната тактилна ивица, която в последствие беше изкормена и просто асфалтирана, вместо да бъде препроектирано всичко, тъй като вървеше наляво, надясно спрямо профила на клоца от дясно. Виждате, плочките са просто извадени и наредени и на тяхно място, всъщност тук беше тактилната ивица,
Те просто са извадени и е поставен асфалт, като тук между другото нямаше никаква връзка между двете, т.е. ако си човек с проблеми с зрението и се водиш по тактилната ивица, нямаше как никога да разбереш кое къде е. Снимките може да ги намерите в интернет, няма да ви ги вграждам в видеото, тъй като аз не съм правил такива снимки, защото не се занимавам с търсене на автор да ми ги даде. Но виждате това безобразие, истинско безобразие, нали, аз не мога да въздържа гнева си и да не питам защо новата градска администрация на София не взима мерки за този безумен строеж. Дори няма да коментирам колко е мръсно. Така. Шахтите са неизбежни, уви. Макар и безумно проектирани по този начин. Преминаваме към следващия 5-6 whatever етап. Проблема с висящите кабели тук най-вероятно няма да бъде решен на сегашно време. Но тук вече сме в процес на изграждане. Да видим докъде ще ни закара той. Виждаме и ето този супер як стълб на старото улично осветление. Виждаме новото осветление до старото осветление. Разликата е значителна, като стария стълб се използва и за комутатор и за още 1000 други грозни неща. Просто така. Да кажем, че има някаква еволюция на кабелното изграждане и част от тези неща, предполагам, че всичките ще влязат всъщност под земята. И като говорим за под земята, тук отдолу има някаква огромна кухина, която е притеснителна и дано не асфалтира директно, защото определено това ще се отвори и ще направи някаква истинска беля. Така. Виждате, тук се подготвят подземните комуникации. Се надяваме, че ще свържат все пак и този дъждоотводен колектор. И тук още кабели наляво, надясно. Много е грозно положението с кабелите, между другото. Подземната ни инфраструктура е абсолютен ад, а липсата на подземен кадастър е престъпление. И при всеки ремонт се случва истинско бедствие. Спират се вода, спира се ток, удрят се интернет кабели, седи се с дни без комуникации. Просто е безумно какво се случва през годините. Между другото, другия кадастър, който липса, е кадастър на знаците, който също е бедстващо необходим на града, защото трафика е просто под всякаква критика. Не мога да се намери никаква адекватна информация, къде какъв знак се поставя, защо се поставя, как се поставя, кой го разрешава и така нататък. Тези два кадастъра са от особена важност за града, но доста години не видяха бял свят. Надявам се новата градска управа да вземе този проблем при сърце. Така и стигаме до края на този етап и мисля, че до този момент на ремонта на улица Стефан Дичев се намираме. И ето я организацията на движение на района. И така, бърз поглед надолу. Да ми кажете, какво мислите за видяното за Тодор Каблешков, за Милян Станев, за третия градски ринг, за всичко, което ви разказах и показах. За мен е важно вашето мнение, така че не забравяйте да го споделите отдолу под видеото. Имате тази възможност. Аз чета всички коментари, които се появяват и отговарям на тези, на които ми е възможно. Не забравяйте да се абонирате отново, казвам, за канала, да натиснете камбанката. То ще се появи в края на въздушното видео, но все пак не забравяйте да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато има новите видеа. И ако имате подобно желание, можете да направите скромно дарение с предложените варианти, дали през Revolut или през линковете отдолу под видеото. Пък вече има възможност за тези, които имат желание и с крипто, чрез криптопрофил на Revolut, който е нова функция, която наскоро ми попадна. Така,
Аз съм Крак, за мен беше удоволствие отново да сме заедно. До нови срещи!